Добре дошли в моя канал, приятели! Аз съм Наско и днес ще си говорим за втория начин за контрол на светлината, а именно блендата. Блендата има различни имена. Някои наричат диафрагма, други наричат апертура, както е всъщност и на английски aperture, но всичките имат предвид едно и също нещо. Тя е единствена от трите основни начини за контрол на светлината, не е физическа част от нашия фотоапарат, а е в самия обектив. При фотоапаратите са сменяем обектив. Тя представлява няколко тънки метални пластинки, които се свиват по определен начин, за да образуват тесен или широк отвор в нашия обектив. Блендата се измерва в F-стопове. И като кажа F-стопове, имам предвид, че се изписва ето точно по този начин. А какво всъщност означава тези стойности? Трябва да се запомни последния начин. Колкото е по-голяма стойността след F, толкова е по-затворена блендата. Например, като видим стойност ето такова, F22, си представяме ето тази бленда. И обратно, колкото е по-малко числото, толкова е по-отворена блендата. Например, като видим стойност 1,8, трябва да си представяме тази бленда. Искам само да вметна, че диапазонът, в който може да бъде блендата, зависи изцяло от модела на нашия обектив. Блендата се използва за контрол на светлината, като тя не оказва влияние на това дали снимката ни ще е размазна от бързо движение на обект или не. Това се контролираше от скоростта на затвора. Ако все още не знаете какво е скорост на затвора, може да цъкнете тук горе в дясно и да изгледате клипа. Блендата също контролира и още едно много важно нещо, а именно дълбочината на рязкост. На английски е известно под името Depth of Field или DOF. С Depth of Field означаваме пространство пред обектива между най-близкия и най-далечния обект, които са на фокус. Ето това разстояние се нарича дълбочина на рязкост, т.е. каква част от снимката ще е на фокус, по-голяма или по-малка. Когато снимаме с много отворена бленда, да кажем стойности F1,8, F3,5, получаваме много малка дълбочина на рязкост. Или иначе казано, много малка част от снимката ще е на фокус. И обратно, при по-затворените бленди се получава по-голяма част от снимката да е на фокус. Снимката, която виждате на вашите екрани, е заснета с бленда F5. И както сами виждате, дълбочината на рязкост е много малка. Много малка част от снимката всъщност е на фокус. А ето как би изглеждал и същата снимка, ако блендата ни е малко по-затворена, да кажем F25. Ето и някои други примери за различни нива на блендата. Снимката, която виждате на вашите екрани, е заснета с бленда F3,5. Затова фонът е доста размазан. А това е същата снимка, само че заснета с много по-затворена бленда F20. Това е завърши днешния клип, приятели. Надявам се да ви е харесал и надявам се също така да ви е бил и полезен клипа. Ако е така, оставете по едно харесване, може да се абонирате, да оставите по един коментар, да ме последвате в социалните мрежи и ще се видим в следващия клип.